Здравейте! Днес ще решим две задачи от сборника по математика за 10 клас. Издателството е Архимед. Страница 33, задача 93 и 94. Те са от тригонометричните функции. Така, да започнем с 93-та задача. Простете, че... Така, този израз ще бъде равен, в числител си оставяме 2 пъти синус алфа минус единица. В знаменател виждаме, че цялата задача съдържа 3 пъти функцията синус, 1 път функцията косинус, което предполага да изразиме функцията косинус с функцията синус. Най-добрият вариант. Минус, и тук ще отворим скоби и ще изразиме косинус квадрат алфа, единица минус синус квадрат алфа. Така, сега това нещо в числител отново ще си остане 2 пъти синус алфа минус 1. В знаменател ще отвориме скобите и ще се получи синус алфа плюс синус квадрат от алфа минус 1 и минуса ще промени знаците и ще стане плюс синус квадрат от алфа. Сега, тук минус в знаменателя единица и минус единица ще се съкратят и отново ще се получи числителя 2 пъти синус алфа минус 1. В знаменателя ще се получи 2 пъти синус квадрат от алфа минус синус от алфа. Сега в знаменателя можем да извадиме числителя, си го преписаме 2 пъти синус алфа минус единица. Знаменателя изваждаме синус алфа пред скоби. В скобите ще ни остане 2 пъти синус алфа минус 1. И тук съкръщаваме 2 пъти синус алфа минус 1 в числителя и 2 пъти синус алфа минус 1 в знаменателя и получаваме дробта в числител единица, а в знаменател синус от алфа. Това беше тази задача 93-та. Сега ще преминем към следващата задача 94-та. Като начало ще отвориме скобите. Ще се получи синус на трета алфа плюс синус на трета степен алфа по котангенс от алфа плюс косинус на трета степен алфа плюс косинус на трета степен алфа по тангенс от алфа.
Сега представяме котангенса, даже още тук бихме могли да го представим като косинус върху синус, а тангенса като синус върху косинус. И ще съкратим третата степен на алфа с синус тук с знаменателя и третата степен тук на косинуса с знаменателя на тангенса. Ще се получи синус на трета алфа плюс синус на втора степен алфа по косинус алфа плюс косинус на трета степен алфа плюс косинус на втора степен алфа по синус алфа. Сега трябва да групираме. Групираме първото с последното. Изваждаме синус алфа пред скоби. В скобите ще остане синус на квадрат от алфа плюс косинус на втора степен алфа. И второто с третото групираме отново. Изваждаме косинус алфа пред скоби. В скобите ще остане синус на втора алфа плюс косинус на втора степен алфа. Известно ни е, че синус на втора степен алфа плюс косинус на втора алфа е единица и така в първата скоба се получава единица, във втората скоба единица. Отговора на задачата е синус алфа плюс косинус алфа. Това беше тази 94-та задача. Може да я видите тук. Ще се опитам да покажа и двете задачи заедно. Това бяха двете задачи. Благодаря ви за вниманието.